Здравейте, приятели! Името ми е Тони и нещо отговоря на един от въпросите, които са съвсем за стартиране, а именно каква е разликата между всички тези конектори или жакове, или както искате им казвайте, за слушалки. Нали? Имаме няколко различни чифта и сега ще разгледаме най-популярните от тях. Да започнем първо с каква е основната разлика. Те се делят на балансирани и небалансирани. Баланс също unbalanced в английската терминология. Какво ще рече, че балансиран или небалансиран? Ами в небалансирания имаме обикновено три пинчета. Ляв, десен канал и маса обща за двата канала. А при балансирания каква е разликата? Че имаме четвърти пин. Нали? Което какво означава? За левия канал имаме още една маса, която е само за него. За десния канал имаме друга маса, която не се допира. Те нямат общо. И какво е преимуществото? Първо, при балансираната връзка позволява по-дълги метражи като цяло и нямате толкова загуба на сигнал. Това е най-базовото разлика, но съществената разлика е, че спира се варианта, в който вие ще чувате неща, които са предвидени за левия канал, в десния канал. Така наречения кросток. Чуваме неща от ляво в дясна слушалка, от дясно в лявата слушалка. Това понякога се забелязва, но отново, какъв е начинът да го разберем? Изпитаме, идвате на място в магазина в Стръбище и тествате. Аха, тези слушалки имат и балансиран, и не балансиран жак. Аз сега чуваме с това. Нали. Основната разлика е, че те и физически са различни. Първия, най-малкият жак, който имаме, това е 2,5 балансиран, който е стандарт, който се използваше, нали, Астерен Керн, на времето го вкараха, почти умрял. Нали, много портативни дапове, или такива като на български да го обясна, MP3-ки имаха този стандарт 2,5, той почти изчезна. Следващия, който е най-популярен, който го виждаме почти на всички устройства, освен, нали, които Apple първи го убиха, е 3,5 мм, който е най-популярният стереожак навсякъде. Apple първи го премахнаха, нали, за да направят по-тънки телефоните, за CarPlay Lighting. Знаете цялата драма по крепо и премахването на стереожак. Той обаче има две версии. Има също така с 4 пини, сега ще кажете, нали, той не е балансиран, пак как е с 4 пин, ами защото много от тези слушалки имат микрофон в тях. Тъй че много пъти може да се случи, когато искате да използвате външен микрофон и имате слушалки, които са с микрофон в самия кабел или нещо подобно, те няма да сработат. Или поне някои пъти няма да сработват, защото се укъсяват вътре самите пинове. Следващия по-популярен е 6,3, този по-големия стандарт, в който пак е небалансиран. Сега той има и моно вариант за китари и подобни неща, но за слушалки си е винаги стерео, защото има ляв и десен канал. Той е по-голям, съответно трябва да прави по-хубава връзка с самите слушалки, по-малко да имате смущения. На практика, аз не съм чувал някаква разлика. Сега, разбира се, може в мнението долу, как може да не чуваш между 6,3 и 3? Да, не съм чул. Или поне не съм правил толкова големи тестове, сега чакаме една измервателна станция, в която ще направим изключително много тестове, за да покажем дали има разлика, ако ползваме кабел директно с 6,3 и такъв с 3,3, дали има разлика, 3,5, извинявайте. Популярен, който взима изключително голям прелест тези дни, е 4,4, наречен също Пентакон, нали, известен така в литературата. Него също може да го видите и на много от продуктите. Той е нов, изключително добър стандарт за балансирана връзка. Има го изключително много на популярни, на преносими устройства, на преносими усилователи, нали, AFI, всичките използват точно 4,4 балансирана връзка, заедно с 3,5 небалансирана връзка. И един от последните, които имаме, е така речения XLR. Това, което си говоря с производителите, според тях, нали, XLR-а е много по-добра връзка, и затова, примерно, някои от продуктите на Ferrum няма 4,4, а има само XLR. Отново, пак оставаме възможността да се тества, да се чуе каква е разликата. Има някои специализирани връзки. Примерно, ето това е 5 пинов, който е предвиден за електростатичните слушалки. Ето това е съвсем стандартен кабел, който е предвиден за електростатични слушалки, но там цялата технология е много по-различна. Там вече говорител не е електростатичен, не е динамичен, ами е електростатичен, което ще говорим по-подробно в отделно видео.
Ето един добър пример, в който имаме два вида връзки. Zendesk V2, на който е моделно ревю направено, има както 3,5 стандартен небалансирана връзка, имаме и 4,4 балансирана връзка. Пак, нали, ще го повторя за хиляден път, както винаги казвам, трябва да тествате. Най-добро място, идвате в магазина в Милородина 30, в София, тествате колкото време искате и чувате. Надявам се, с това видео съм помогнал и сте разбрали каква е разликата между всички тези видове стандарти. Сега пак, нали, в по-високо ниво, не сме влизали в детайлите, в цифричките и буквичките, но за вас първоначално е важно да знаете каква е разликата. И много внимавайте, като подбирате слушалки с даден усилвател, трябва да внимавате да изберете правилните слушалки с правилния стереожак или XLR към правилната букса, защото иначе не влизат. Аз бях Тони, до следващото видео.